Топ 15 жени, предизвикали войни в историята. Факт 1. Хелена Троянска. Според легендата, отвличането на Хелена от принца на Троя. Парис става причина за Троянската война между гърците и троянците, един от най-известните конфликти в древността. Факт 2. Клеопатра. Последната владетелка на Египет създава съюзи с Юлий Цезар и Марк Антоний, което води до големи войни в Римската империя. Факт 3. Ан Болейн. Любовта на крал Хенри VI към Ан Болейн довежда до скъсване с католическата църква и религиозни конфликти в Англия. Факт 4. Мария Антоанета. Френската кралица става символ на лукса и неравенството, което допринася за Френската революция. Факт 5. Елеонора Аквитанска. Една от най-влиятелните жени в средновековието, участваща в политически конфликти между Франция и Англия. Факт 6. Катерина Медичи. Френската кралица играе важна роля в религиозните войни между католици и протестанти във Франция. Факт 7. Мария Стюарт. Претенцията й за английския трон създава сериозно напрежение с кралица Елизабет Пери и води до политически конфликти. Факт 8. Елизабет Пере. По време на нейното управление Англия влиза във война с Испания и се случва битката срещу испанската армада. Факт 9. Екатерина Велика. Руската императрица води няколко войни срещу Османската империя и разширява руската територия. Факт 10. Жана Дарк. Френската героиня повежда армия срещу Англия по време на 100-годишната война. Факт 11. Будика, келтската кралица, води голямо въстание срещу Римската империя в Древна Британия. Факт 12. Императрица Ву Цзътън. Единствената жена, император в Китай, която управлява мощна империя и води военни кампании. Факт 13. Зенобия. Кралицата на Палмира се вдига на бунт срещу Римската империя и създава собствено царство. Факт 14. Изабела Кастилска. Заедно с съпруга си Фердинанд води войни, които завършват с падането на Гранада и края на мюсюлманското управление в Испания. Факт 15. Маргарет Тачър. Британският министър-председател ръководи страната по време на Фолклендската война срещу Аржентина. Бонус факт. Историците смятат, че много войни всъщност не са започнали заради жени. В много случаи жените са били използвани като символ или оправдание, докато истинските причини са били власт, политика и контрол над територии.